свещичките. Всички роденички да бъдат така добри, да заповядат на дансинга, защото за тях сме приготвили една страхотна изненада точно в този миг, точно в този момент. А сега готови ли сме да духаме свещичките? Преди обаче да духаме свещичките, трябва да си пожелаем нещо наистина от сърце. Нещо, което все още не ни се е сбъднало, за да се сбъдне. Скъпи мили дами, готови ли сте на 3 да духаме свещичките? 3, 2, 1, сега! Не си казвайте желанията, за да се сбъднат. А сега е време всички заедно да пеем. Готови? Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожий ветер не похожий, почему ты веселый такой. А я играю на гармошке, у прохожих на виду. К сожалению, днем рождения только раз в году. Прилетит вдруг волшебный голубом вертолеты и бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравить и, наверное, оставить мне подарок 500 из кино. Я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, днем рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Браво, браво на всички, които са около нашите прекрасни дами, днескашни рожденички и юбилейнички. А сега, скъпи дами, е готово време отново да се хванем за ръце и да тръснем едно хубаво право кърце от тези, където всички най-добре ги могат. Бавните и правите.